Здравейте, скъпи приятели! Започва предаването за съвременна музика Високи амплитуди. Аз съм Кирил Кирилов. Днес ще ви представим една емблематична за българската рок-музика книга Цветя от края на 80-те, както и нейните автори Румен Янев и Емил Братанов. Интересни факти, история, както и текстове на бандите от второто поколение на българския рок. Едни от тях са и силно присъстващите в Пловдив рицари на огъня. Очаквайте и интервю с тях. Тази година ще бъдат пък Unisonic и Hammerfall. Още подробности за каварна рок-фест ще издадем и следващия път, но сега към нещо друго. В сряда в Центъра за сценични изкуства Stage 51 в рамките на фестивала Пловдив чете беше представенето на книгата Цветя от края на 80-те. Първата антология, посветена на българския рок, с автори Румен Янев и Емил Братанов. Следващото интервю е с тях. Ще ви срещнем и с членове на емблематичната за Пловдив от края на 80-те години банда Рицари на огъня. Останете с нас! Книгата има доста богат материал в себе си. Представя една много ясна и най-важното много искрена и истинска картина. На времето, между 85-та и 92-та, а с силните години между 87-та и 92-та, вътре му ще каже колко групи са, колко текста, той е по статистиките. Започнахме да я пишем някъде, аз и Доротея започнахме към 2011. След това в 2012 аз разбрах, че не мога да се справя сам с това. Обадих се на Емо, ние тогава започнахме да правим с него едно интернет радио в София и се срещнахме след дълги години раздяла. Независимо, че сме стари колеги. И значи от 2012 до края на ноември, до началото на ноември 2014, когато излезе, това е периода на подготовката на книгата. Слагаме година и половина писани, останалото е редакция, илюстрации, оформление. Книгата е превъзходен полиграфически продукт. Специално за мен това ми е трета книга, но такава книга аз не бях очаквал, че някога ще направя през живота си. С твърди корици, почти 2 кила тегло. Това е като тухла четворка. Просто аз още 2-3 книги ще започна да строя къща. Да вкараме тази статистика. Кръга на шегата, но е истина. 250 са споменатите групи по азбучен указалец. Отговарям малко и на втория въпрос. Винаги може да се каже, че сме пропуснали някой. Но знаем със сигурност, че има групи, които са включени, които не са само от София, от най-големите градове. Не. Значи ценността на тая книга е, тя малко си така идва като един нов завет на това второ рок поколение, защото вътре има групи от Ихтиман, от Враца, от Пловдив, от Русе, от Варна, от цялата страна наистина. Благодарение на моите хроники от Блектопа на времето, благодарение на публикации, които, да, те са били при него в ритъм, аз имах колонка там, но пък аз ги пазя като хартийки, изрязани, и сега всичко това се насложи вътре. Това са 249 текста, да не забравяме, че книгата е рок-антология. Това са 249 текста и оттам тръгва всичко всъщност. Това са емблематичните песни. Вътре има примерно една Мис Монокини на групата Адмирал, ако не се лъжа. Знаете ли, някои неща все пак, особено като я издадахме, ми излизат от главата и гледам да ги разтоварвам. Това е нормално. Това е за следващата книга. Но, ето, една група с една песен. Те нямат и друго, освен 2-3 парчета. Но това е влязло. 249 текста. 270 снимки на Стоян Гребенаров и Нели Воева. 44 човека дадаха 25 интервюта. Книгата тежи 1760 грама. И наистина, значи щях да кажа, претендираме. Не претендираме. Копирам нещо, колажирам нещо от негово изказване и от нещо на Доротея, на нашата издателка. Значи ние бяхме длъжни да направим това. Още повече си го мисля, когато седнахме и почнахме да работим по книгата и се оказа, че не само, че половината групи ги няма, че не пазиш телефони, че те вече не важат, че няма нищо в интернет. Защото да, няма. Има група 1, 2, 3, които имат с някакви страници, но има група 7, 8, 9 или по-скоро 102, 107, 239, които нямат нищо. Бяхме длъжни да го направим. И това е памет. И другото е, че ако човек разгърне книгата,
И аз съм сигурен, че този, който е любопитен и попадне на нея, той няма да я остави просто така. И когато стигне до края, ще си даде сметка, че вътре не е само рок-музиката на второто поколение българско. Вътре е един разрез на... Това е една, аз наричам епоха, нищо, че е петилетка. Това е поколението, което уми очите на нашите интелектуалци, защото ние не родихме Вацлав Хавел, както казва Доротея, но направихме едни неща, които се изпяха, бяха на огромни сцени, не като сега. Няколко поколения бяха публиката на тези сцени и всъщност няколко поколения са сега и читателите на тази книга. Бавно и полека, когато я открият. Две думи за Доротея. Издателство Парадокс е уникално издателство. Ние с Доротея започнахме през 1988 година заедно да правим списание Ритъм с Стефан Станчев. Вътре в книгата има един цял раздел, в който Доротея разказва за историята на първото българско списание, което пишеше за рок истински и си позволи да публикува снимки на големите банди малко преди да падне стената в Берлин. А издателство Парадокс взе две грамоти на панаира на книгата през есента в София за тази книга. Сега в момента... Секунда, за полиграфия едната, точно това, което е ценно. И второто, което си казах, че на мен ми е по-мило, като пишеш ти, за социална значимост. А тук имаме още една номинация. Да, днес разбрахме, че сме номинирани за наградата Христо Геданов в раздела хуманитаристика. Издателство Парадокс с двете най-прекрасни книги, които напоследък Доротея издава. Позволявам си да кажа, че едната е нашата, а другата е биографията на генерал Заимов. Също една уникална книга. Тъй, че едно сериозно издателство. Издателство, което не бълва бестселъри, а отпечатва книги за мислещи хора. И затова смятам, че нашата антология Цветя от края на 80-те не е просто рок-н-рол алабала. Тя е един учебник по съвременна история, картина на годините на прехода, изпети през неповторимите стихове на група уникални, искрени, талантливи и прекрасни момичета и момчета, които още не се бяха научили да лъжат. Да. Защо избрахте това име? Може би то така най-емблематично подхожда на този рефрен от ревю? Когато започнахме още да правим книгата с Доротея, двамата, тъй като Доротея е издател и на книгата ми за Щурците, тя ми каза, аз съм си избрала заглавие, трябва да говорим с Васо. Защото нейната идея беше да издадем антология от текстове на песни. Само един сборник текстове и ми се обади да аз да ги подбера. Така започна историята, но тя се превърна след това в тая тухла. Но се обадихме на Васо и му казахме, Васо, виж какво, искаме да пуснем текстове и заглавието на книгата да е Цветя от края на 80-те. Васо каза, окей. В кръга на шегата, знаеш какво ми е хрумвало и не сме го казвали? Ето тук ще го каза пръв път. Другото заглавие, ако така се беше случило, че не ви беше хрумнало това, когато се събрахме вече тримата, или ако Васо пак беше казал нещо. Не. Значи заглавието щеше да бъде второто. Директор на водопад 85-92. Аз специално за Пловдив искам да кажа нещо, което не мога да пропусна. В събота и неделя двамата Семо водихме фестивала Цвете за Гошо в Южния парк. През втория ден в неделя на финала Валди Тотев в неговата сборна формация качи на сцената Личо Стонса, Иванко Филибето. И аз бях просто като целунат от Пловдив в този момент, защото тези двама великолепни музиканти за мен винаги са били безспорни символи на българския свободен дух и на истинския рок-н-рол. Връщам се към нещо предишно твое. Траки, рицари на огъня, не само, че присъстват в книгата, рицари имат и текстове. Рицари на огъня ще свирят до вечера на нашето представяне, за което искам да благодаря на Тони. Арнаудов. Ето и тая приемственост. Неговия син пък е в момента в рок-група, която печели сума ти награди. Даунър Кил. Да, Даунър Кил. И в цялата страна.
Значи нищо от това не е на празно. Това искам да кажа. Нищо не е на празно. На промоцията в София на 2 юни излязаха групи, за които ние лично с него сме си мислили, тия двамата не мерят брашно. Няма кавам имена. Абе, заради двамата ще загубим цялата група. Не, те не само излязаха. Те се поканиха един друг на сцената и го изсвириха. И ето сега в Пловдив имаме Рицари на огъня. Страхотно е това. Бих искал да си го пожелая да го имаме навсякъде, и в Бургас, и във Варна, и в Русе. Да го имаме в цялата страна, защото това е паметта. А без една, без това парченце история, не може да има осмисляне нито на предходното, нито бъдещето, защото то се изживява днес. Вие казахте, че всъщност премиерата на книгата е била през ноември, но музикалната е премиера или промоция беше началото на този месец. Да. Няколко думи, как мина? Ние направихме цяла каскада премиери. Да не говорим от предпремиерата във Варна през май миналата година. След която се дописах още страници в книгата. Да, защото там занесохме едно фототипно издание, което беше с около 70 страници по-малко от оригинала, който сега хората могат да видят на Пловдив чете. А истинската премиера ние си мечтаехме и организирахме да бъде в първо студио на БНР. И чакахме дълго време, за да бъде организирано това и да ни дадат ред. И когато разбрахме, че това няма да стане, НДК ни предложи да направим премиерата с групите на 2 юни. Ние влязохме в този график, поканихме 10 групи бяха, на късно парти от 10 вечерта. Всички свириха. Точно 3 часа. Всички свириха абсолютно доброволно. Да. Беше уникален купон. Без билети, купон, без хонорари. Без вход и без хонорари. Въпреки че аз лично си мечтая и продължавам да мечтая... За зала Универсиада? Да. За премиера на тая книга в зала Универсиада. Един меценат с 50 000 лева, който направи един истински концерт с билети и хонорари. Ето сега се пошегуваме наобратно. Да. Защото си струва и защото видяхме, че тези групи, да кажем, няколко от тях те продължават да свирят и концертират. Други не концертират, но никога не са забравили какво са правили и как се прави. Трети, може би, биха били изкушени тогава. Ние имахме почти потвърждение, пак няма да кажа име, на група, която е свързана... Членовете и са в Италия в момента, но щяха да дойдат за това, примерно. Никога не е късно. Тази книга може да търпи премиери поне до края на тази година, че и до година. Наистина ли работите върху нов материал? Или се пошегувате? Той го има материал, ама... Имаме доста събран материал. 90-те години са в архивите ни. Ние и двамата през 90-те години все още бяхме активни. Аз правех вестник Ритъм и след това Радио Тангра. Той беше в Дарик. И Блектопа вървеше до 97-ма година, честно казано. Да. А музикалната кутия за първи път по-задълго спря чак 2002. Да. Тъй, че ние имаме и материал. Но в момента ни се иска едно. Някак си вървим и си късаме цвета от лавровите венци и мързелуваме. Не. Наистина, трябва да се насладите сега на този труд, пък за следващия има време. Не само това. Значи архивите са важни и в нещо друго. Аз искам да кажа и това, чисто технологично, ако щете, че групи и студия има и сега по цялата страна, поколения 3-3,5, ако трябва да вляза в шегата. Всъщност не е изобщо шега, това е една номерация, която сме сложили за улеснение. Има неща, има архиви, които, вижте, там пише в разни анонси по книжарските сайтове, че ние сме последните двама, които все още са живи свидетели на тези събития и могат да ги разкажат. Ами то няма да е цял живот това. Тоест, няма да е живота на планетата това, нашия живот с него. Така че, може би е ценно, ако тази книга разбута малко така камъните в блатата и успеем да предадем тия архиви на когото трябва, успее да се цифровизират, успее да се сложат. Мисля, че ни разберете правилно. За мен като журналист и хроникьор и за него, едва ли е най-важно кой точно има правата на едно парче, което се е въртяло само в Блектопа 92-а година. По-ценно е, ако то все още го има, ако тази лента все още не се е превърнала в разпрашен железен окис, нека да го сложим там, където има кой да го чуе. Това също е един апел. Ако нещо желаете да допълните?
Не успях да преброя тапетата на Пловдив, все още толкова ли са, но обичам този град и той много дълго време ми липсваше. Имам чувството, че съм пуснат от Марс на едно любимо място, което някога съм виждал. Не бях идвал повече от 25 години в този град. И сега само се чуда дали ще ми стигне времето да ям жабешки бутчета или вече ги няма. Добре, аз искам да кажа само още нещо за Рицари на огъня и за това, че нищо не е напразно, никой не е забравен, нищо не си е отишло, освен ако не е безвъзвратно. И всъщност имаме късмет, това е един жанр от изкуството, който оставя носители, така че наистина нищо не е безвъзвратно. Така както се случи в София, така ще се случи и тук. Особено сме щастливи и горди, че ни посреща и всъщност ние сме тесни домакини. Тони ни е домакин, Тони Анудов и в центъра, в който до вечера ще бъде премиерата. Ето така трябва да се случват нещата и да има приемственост и памет. Това искам. И благодаря на Пловдив, че ни покани. Здравейте, ще ви помоля първо да се представите от второ и трето поколение музиканти в групата Рицари на огъня. Много ми е приятно, Атанас Добрев се казвам, басист съм и съм трето поколение в тази група пловдивска. Това значи от колко време? Около 5-6 години. Добре. Георги Пашелия съм аз, барабанист съм, 15 години съм в групата, в по-силните години като свирихме по-сериозно. Сега вече малко постаряхме, по-малко свирим, защото сме възрастни хора. Но продължавате да свирите пак? Продължаваме да свирим, репетираме, имаме идея да запишем албум, даже почти готов. Естествено, там нормалните неща, финансиране търсим, нали? Няма да ги говорим тези комерциални глупости, най-вероятно ще си го платим сами и ще го запишем, като остане време. Това са авторски песни? Само авторски работи свирим вече няколко години. Смисъл, 1-2 кавъра, които са ни любими парчета на нас, всичко останало е авторско. Това е всъщност втория албум, който правим. Вие като трето поколение музикант, как се чувствате с останалите колеги? Сработихте ли се добре? Нямам никакъв проблем с останалите колеги. Те всъщност всички са ми близки много. Съм свирил с някои, нали, по една или друга причина. Така че няма никакъв проблем. Въпрос е, че нас свързва Рицари на огъня като цяло. И приятелството дългогодишното. Вие разбрахте, че история, както и текстове от вашите песни на групата, са включени в Цветя от края на 80-те. Това е антология на българския рок от 80-те и началото на 90-те години. Как оценявате този факт? Много се радвам, че сме успели да попаднем в музикалната среда около 80-те години. Някой да оцени, да напише като някакъв продукт за времето си, който все пак е пловдивски. Много се учудвам, че има хора, които правят такива неща и много се радвам, естествено. Даже като ми казаха, бех зверски учудвам, че това, нали, са разходи за нещо, което е отминало и никой не му обръща внимание вече. Но Рицари на огъня би трябвало да има цяла глава за тях, защото те са първата хеви метал група в България, може би. Това 86-та година никой не е правил такива неща. 86-та Slayer прохождаха, Рицари на огъня са правили концерти грандиозни. Нали, ние не сме участвали тогава, но сме ги гледали на видео в планиране, при пълни зали. Така че Рицари на огъня имат едно голямо участие в българския хеви метал и е трябвало да има доста голямо влияние в тази книга. И радвам се, че има хора, които правят такива неща. Диляно Бретенов се казвам. Валентин Иванов. Вие сте съответно трето и първо поколение, както, да, вече условно ви разделяме. По хронологичен ред, ако се разделят така, може да се каже. Добре, нека да започнем тогава с Дуаена. Тони Сатаната отсъства, но аз вече съм говорил с него по тази тема, така че може би вие да разкажете как се събрахте, коя беше първата година, най-силните години. Тук разказаха колегите ви, че може би това е първата хеви метал група в България, която е събирала доста публика в края на 80-те. Радвам се да го чуя. Идеята дойде още в казармата. Ние с единия китарист служихме в казармата и с басиста. Дори басиста беше една година по-малък и ние го чакахме една година да се уволни и вече в Вихева Петъл направихме групата. И Георги Брусев, другия китарист, който също той свиреше в една група Еврика, която беше вече в някакъв стил там в Вихеве Пето, и така се сформира групата.
Дори помня първите дни, останалите студенти търсеха уверения за започване на Вихия Пето. Ние почнахме да търсим домакина, къде са инструментите на групата, за да направим групата. Направихте? Как тръгна? Направихме, тръгна много добре. Макар че тогава имаше малко такива административни ръководители, имахме художествен ръководител, на който също дължим голяма благодарност. Светозар Попов. Голяма благодарност към този човек. Дори не знам, не можахме да се свържим, аз нямам контакти за днескашния ден. И така, лека по лека, почна малко по малко да се втвърдява стила на групата. И до това ниво стигнахме. Разбрах, че имате намерение да издадете албум с авторска музика? Ами да, то е в проект, но още не може да се каже точно. Трябва да озрее така хубава идеята и тогава вече ще. Какво заварихте, когато дойдохте тази група? Каква беше приемствеността? Еми, ние се познаваме доста отдавна. Аз бях едно време още от първите фенове, където ходихме и гледахме по репетиции, така че аз не мога да кажа, че съм заварил нещо. Ние се познаваме от доста дълги години и просто си дойде някое естествено такова да посвирим малко за удоволствие и така нататък. Какви инструменти сте? Китара. Беше клавири най-напред, ритъм китара, вокал и вокал си остана с при баладните с ритъм китара. Добре. Клавирите отпаднаха просто в един момент, след постоянното втвърдяване на стила. Кои песни смятате да изпълните тази вечер? 4 песни или 5. Е, 4-5, малко така в хронологичен ред, от 88 до 94-та да се уфане един такъв период от време. Баладата Изгрева, тя е 88-ма. Злото е лицето на закона, Evil is Face of Law, е, мисля, че 92-ра беше. И още две, Дялско изчадие, една такава шарш малко песен, която беше уж за... Компонджийска за шега, пък тя пък стана хит. И две парчета още, които Жоро, другия китарист, ще изпълни, тъй като те бяха създадени след като аз напуснах вече 94-та. И това ще става. Добре. Какво пожелавате на вашите фенове? Смятате ли, че ще дойдат? Надяваме се, пожелаваме всичко най-хубаво. Сигурни сме. Ако това да се видим, с някой отдавна не сме се виждали, да се прикараме добре. Те някои чакат вече там. Но... Така приключват днешните високи амплитуди. С вас ще бъдем заедно отново на 19 юни. Хубава вечер и до скоро!